Здравейте от Казино Принцес. При мен е Марин Николов. Здравей, Марине. Представи се, кажи нещо повече за себе си. Казвам се Марин Николов. Току-що съм завършил студент. Остават ми само държавните изпити. Това е в общи линии. На колко години си? На 25 години съм. От град Гоце Делчев съм. Кажи ми от кога играеш покер и как всъщност се класира за турнира днес в Казино Принцес? Покер играя от сравнително не много време, около 3 години. И се класирах през $109 сателит на Тангър Покер, който го спечелих. Мисля, не беше много труден и така, сега съм тук. А как предпочиташ да играеш покер, в интернет или на живо? Определено в интернет. Нали? Там ми са повечето успехи, но се надявам в бъдеще и на живата сцена да има успехи. Как оценяваш шансовите си днес в турнира? Като гледам играчите, мисля, че са задоволителни. Харесвам шансовите си. Много ти благодаря за интервюто. Много късмет и много успех днес. Мерси, подобно.